Какво се знае до момента по случая? Ще разберем от Анна Ангелова, която е на место престъплението. Здравей. Панаха е, прибиха, оставиха е на улицата. Някой знае, кой ни ще го каже. Здравейте, колеги. Тази сутрин информацията е от 3 часа и 19 минути, когато е подаден сигнал за изхвърлена 29-годишна жена на улица пред частен дом. От нейните близки и свидетели обаче разбираме, че всъщност лошата ситуация от тази нощ се е случила в завод. Ето каква е основната информация на МВР към момента. Основната версия на полицията е убийство. Младата жена е намерена с вързани ръце, случайно намерена от минувачи. Няма заподозрени към момента. Разпитани са близките, и сред които сме и ние. По информация на МВР, жената е криминално проявена. Изхвърляне на улица Сините камъни, близо до Владайска река, където се намираме и към момента. Но в момента сме и сред нейните близки, които могат да ни разкажат ситуацията от тази сутрин, където са били и МВР. Можете ли с няколко думи да ни разкажете какво се случи тази? Тук питахаме за Пенка. Къде е Пенка? Викам, нема я. Знаете ли нещо за Пенка? Викам, не знам нищо за Пенка. И те не искали да кажат на мене. Каква според вас е причината всъщност да се случи това и да бъде намерена? Ами тук я намериха на улицата. Всеки минава и всеки я гледа. Основната версия е убийство. Каква според вас е причината? Ами убита е, аз нищо не знам. Кажи как си е. Първия път. Да, първия път Фанаха не е брат и се казва Исус. Ети киви коси, косата и беше колко... Казват, че става въпрос за кражби, което е и причината за убийството. Смятате ли, че е? Тя не е кранала. Не е само тия. Това е насилие. Колеги, тук сме пред къщата на младата жена. Продължаваме да следим. В момента няма официална информация. Обръщаме се към вас. Колеги, оставаме тук. Благодаря ви. Благодарим ти, Анна Ангелова от квартал.